една игра и това ще е Майнкрафт, в която ще продължаваме следващата поредица. Нали започнахме да играем, но аз не можах нещо да говоря. Имаше малък проблем, който трябваше да слуша. Но нищо, справих се с този проблем. Ако ме чувате, пишете в коментарите. И после... Да, пишете в коментарите просто. Че не знам дали ме чувате вече. И така, нека да започваме. Значи, пържулите. Тук си спекал един кол. Така... искам да отида да видя нещо. Скелет ангел. Скелет ангел. Оп. Не успя. О. Майка ти умря. Добре, ще изправя, защото умрях. И се нервя. Виждате, че как умрях, но аз не бях виновен. Този тапанар скелет ме уби. Мислех, че ще го убия, но съм бил на малко животец. Уау, тук има... Не, тук не има мина. Абе. Хора, видях, умрях. Не е нарочно, не съм искал. Много ме убиха. Аз хора ще потърся някаква мина или нещо друго, защото няма къде да взимам айрон. И май ще правя нова поредица на друг сервер, защото като гледам по сервер няма и този май да ми потръгне. Но ще видим все пак. Не казвам. Така, тук ще бъде край за този епизод. Не, за този сервер ще бъде край. Няма да го спирам, но просто това ще бъде втори епизод. Сега ще направя едно нов сервер, който ще го кръста. Изчакайте хора, ще ви спра за малко.